Здравей, Калчо. Да, намирам се в една страхотна клиника, би казала, която прилича на всичко друго, само не и на зъболекарски кабинет. Предполагам, че това съвсем нарочно е така. Тук още като влезеш, усещаш съвсем други миризми. А тук до мен е доктор Веселина Дукова, която е специалист специално по детска стоматология. Да. Здравейте и добро утро, първо. Здравейте, добро утро на всички зрители. Нашия колега в студиото много се притеснява, че в зъболекарските кабинети винаги страшно много боли, особено за малките деца. Така ли е при вас всъщност? Ами, не е така. Мога да кажа, че с времето стоматологията се е развила до такава степен, че трябва да го приемат по-скоро като една обикновена процедура, като все една да отидат на фризьор. Децата просто трябва да знаят, че в стоматологичния кабинет няма болка. Има хора, които ще им помогнат на тяхната красива усмивка. А как ги предразполагате вие тези деца? Когато дойдат, предполагам, че повече от тях са оплашени все пак. Да, много от тях се страхуват от неизвестното, тъй като те не знаят какво ги очаква тук при нас. Затова препоръчвам на всички родители, преди да посетят за първи път децата в стоматологичния кабинет, да им разкажат в тях какво ще се случи при нас. Да направят една примерна демонстрация, какви инструменти има при нас, какви машинки ще има, какво да очаква. И вече когато дойде детето, то малко или много ще търси точно тези игри, които е правил вкъщи с родителите си. А вие предлагате ли такива игри? Защо как ги запознавате с тези страшни инструменти? При нас ние не ги наричаме по страшния начин машинки, мотори, ние ги наричаме като Ферди мравката, пчеличката Майя, които събират мед от зъбките им, за да бъдат чисти и бели. И на момченцата им разказваме, че се возят на високоскоростни мотори под формата на игра. Всичкото трябва да става под формата на игра и най-вече детето да има доверие на човек, който е срещу него. Затова първите няколко пъти детето трябва да дойде да опознае обстановката, да се запознае с доктора, да види какви инструменти има, но не и да му се прави някаква сложна манипулация или болезнена манипулация. Това децата трябва да дойдат преди да имат някакъв проблем. Това е основното нещо, което трябва да кажем. А кога всъщност трябва да доведем детето си на зъболекар за пръв път? Значи, препоръчително е, когато вече детето има зъби в устата, да бъде посетен при специалист, който да види дали нормално пробиват зъбките му, дали са с правилна форма, правилен цвят, на правилното място. Затова е хубаво някъде около година и половина-две, когато вече децата имат няколко броя зъби, да бъдат запознати с тази обстановка. Няма да им бъде направено нищо в кабинета, кой знае какво, най-вече да бъдат запознати и родителите да бъдат спокойни, че детето му се развива добре. А случва ли се така в Русе? Идват ли децата на тази възраст? Водят ли ги родителите или изчакваме докато станат проблемни нещата? Да, има и такива, които са загрижени родители и идват определено, държат децата им да имат здравна култура. Това е основното нещо. За да знаят те как да си мият зъбите. Защото аз казвам на много от тях. По улицата няма да ви кажат как да си измиете зъбите. Единствено тук при нас. А това е основното нещо. Те да знаят как да ги почистват, за да бъдат здрави техните зъби. И все пак съществува, особено в нас по-големите, с спомените за ужасно болезнените, бръмченията в устата, такива негативни реакции. Какво се случва в днешно време обаче? Разбрах, че има някакви безболезнени методи. Толкова ли са безболезнени? Усеща ли се болката? Подходящи ли са тези деца? Има, да, нови методи. Преди всичко ще кажа, за да не се стига до болка, трябва да има профилактика. Детето да идва редовно на прегледи, за да не стават усложнения в устата му. Когато имаме вече усложнения, естествено ще имаме и болка. Какво правим? Имаме най-различни ягодки под формата на анестетици, течни, различни видове други медикаменти, чрез които се опитваме да притъпим частично болката им. В днешно време се използват и много високочастотни лазери, но мога да кажа, че те се използват при определени показания, не при всички деца. Когато детето е неспокойно на стола, не може да му се работи под никаква форма, особено с тези високочастотни лазери. Затова трябва да има от родителите преди всичко профилактика. Редовни прегледи, за да не се стига до болка и детето да му е неприятно, когато идва при нас, а да си спомня с нас с хубави моменти, защото те, когато дойдат и им покажем как си мият зъбите, за тях това е под формата на игра. Подаряваме им подаръци. Те пак искат да дойдат при нас, защото знаят, че ние ще ги похвалим, че са си измили правилно зъбите, че ще направим нещо, което е добре за тях, а няма да им причиним болка. Освен всичко друго, вашата клиника има страшно много съвсем нови техники. Една от тях е 3D... Какво беше? Рентген, да, тефлометрия, чрез която
Когато детето стане в определена възраст, вече когато почнат постоянните зъбки да се появяват в устата им, ние следим за техния брой, следим за тяхната форма пак, следим дали са правилно подредени. Нека да го покажем всъщност. Тук при нас правим единствените 3D снимки, чрез които много точно може да се види каква е позицията на горна, на долна челюст, къде са зародишите на зъбите, каква е формата им, къде точно се намират. Ето тук ще покажа един по-едър план. Какво представлява горната, долната челюст. Леко ще завъртя. А кога трябва да се слагат такива машинки, силанки и разни такива за изправяне на зъби? Кога е най-подходящата възраст? Да, точно когато децата навършат 7 години, те почват да сменят постоянните си зъби, да се показват в устата им. Първите зъби, това са 6-годишниците. При тях те излизат малко по-назад, ето тук, в тази област. Родителите не виждат, че те са поникнали и смятат, че детето няма постоянни зъби. Ще покажем ето тук и апаратурата ни как изглежда. Тези 6 зъби са най-важните. Те са дъвкателен център и затова ние ги силанизираме. Поставяме специален материал, чрез който ги правим повърхността им да бъде много по-гладка. За да могат Времето ни свърши. За съжаление, само набързо, Калчо, да ти покажа. Ето това изглежда 3D апарата, на който предполагам, че... чрез която правим специалните ортодонски снимки, когато детето има нужда от ортодонт. Изобщо много хубави неща се случват тук. Аз ти предлагам едно специално предаване да направим от тази клиника. Това е за сега от нас. Благодаря ти, Кармена, за това включване.